тази дискусия по темата за страха, си позволявам да дам на родителите един блиц въпросник с само 4 въпроса. И ако отговорът на поне 2 от тях е вярно, значи детето, вашето дете, за което отговаряте, има проблеми, които са свързани с страха и вие би трябвало да потърсите подкрепа от специалист. Ето ги въпросите. Отговаряйте си на ум, за вас си, към никъде публично нещо да отговаряте, това е за вас. Ако поне 2 от въпросите отговорите с вярно, вие трябва да потърсите. Това е червен флаг. Страхът и поведението към него, на вашето дете, не са типични за дете на неговата възраст. Страхът на вашето дете към нещо или някого става все по-голям, продължавайки няколко седмици напред. Страхът на вашето дете оказва влияние на неговия личен, социален и учебен живот. Страхът на детето ви изглежда безпричинен или като вероятен знак за по-сериозен проблем според други възрастни от неговия социум.